Здравейте! Днес ще ви покажем разделители за чукообразни пръсти на крака. Какво представляват те? Те са с дължина от 6 см и диаметър на пръстена 1,5 см. В комплекта идват две бройки за ляв и за десен крак. Можете да познаете кое за кой крак е, като ги хванете пред лицето ви. И видите, че една идея, само да видя как да го хвана, има лека извивка и може да разберете, че в случая, както съм ги хванала, това е за левия крак, това е за десния крак. Пръстенчето е разтегателно доста. Поставя се на пръст, който вие прецените, и по този начин имате омекотяване от долната страна под пръстчетата и отгоре също е предпазена дадената зона. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!